Сега ви разказа Чичо Гошо. Одеве там минали път ви казах за как превежда той ракията. Сега ще ви кажа той какво работи, какво се занимава и такива работи. Какво да ви кажа? Значи Чичо Гошо много умен, много възпитан. Разбира си от работата, разбира от материята, влезнава още от таинството още от малък. Нали ви казах, още от 16 годишен е в това просвещение, това нещо. Тогава му е дошло. Така. Значи той не знаеше точно от кое село е, там некъде горе по чукарите. Всеки път, когато го питах, всеки път ми разказваше, че е от това село, от другото село. Това няма значение, нали така? Сега да ви кажа. 1994 година, когато България отиде в Америка да играе, тогава му беха едни от силните години, силните месеци. Значи тогава беше просто уникален. Майка му и баща му си беха такива хора, работари. Ходят, работят насам-натам и по едно време решиха да му дадат апартамент, да отстъпат старото на новото. А той тогава беше точно 22-23 годишен, млад, зелен и точно тогава беше световното по футбол България-Америка. И тогава какво става? Той си отива в там неговия апартамент, един блок на 13 етажа, 13 етажен блок, тия където са по-големите, ЕПК-то такова. И какво става? Идва там един матч, на единия матч, когато България отстранява Германия, когато я бие, какво става? Чичо Гошо взима телевизора с антената и направо отива в съседите да празнува. И така 3 дена. Е такива истории. Даже тогава той си мислиш, че живее в 17 блока на 17 етажа. Даже познаваш комшиите от 13 етаж до 17 етаж. Знаеш им имената, знаеш им всичко. Обаче това не беха такова, как да ви кажа, прозрение за всеки. Той си ги познаваше, поздравяваше ги, нищо, че живееш в блок, който е на 13 етажа. Това няма значение. Така, пак ще ви кажа един случай. Чичо Гошо, къде е 60 кила, там кога България вкара на Франция, там 90-та минута, какво става? Чичо Гошо взима пералната и изкарва сам с голи ръце долу на партера. Да, и 3 дена после едва му го намериха къде е, в кой комши, кой съсед е отишъл. Така че вижте какво е това нещо. Значи, колкото и си слаб, колкото и такова, обаче като имаш една такава сила и си отличил и знаеш как да я използваш, ти си просто непобедим. А каква е тази сила? Тази сила е просто в ракията. Оттам е дошло цялото прозрение, цялото себеотдаване. Даже тренираше хора. Спомням си Далай Лама е идвал при него да тренира. Други хора са идвали да тренират при него. Такова, кой беше това? Парванката, Георги Първанов е идвал при него да тренира. Обаче това е много голямо напрежение, много голямо такова и много малко го разбират как се влиза в тази материя. Да, Пеле е идвал при него да тренира, да му дава частни уроци. Нека го сметат за луд, за такова, обаче само просветените, които сядат на маса с него, разбират за какво става въпрос. Така че хора, дързайте. Във всеки един човек живее един Чичо Гошо, обаче трудно мога да направиш връзка с него. Така че хора, мислете и вървете напред. Живи и здрави!